Искаш ли да похарчиш по-малко, а да получиш скъпите неща, които обичаш? Или искаш да се поглезиш на разумна цена, без дори да ти е нужна кредитна карта? Може би искаш качественото да ти излезе по-евтино? Значи си на правилното място. Добре дошъл в grupovo.bg, светът на промоциите. Ние предлагаме огромен набор от продукти и услуги, подходящи за теб и семейството ти, на уникално ниски цени. Чрез нашите оферти можеш да посетиш най-красивите кътчета на земята, да се погрижиш за тялото си, да хапнеш в приятна обстановка и да ти останат чудесни спомени за цял живот. В последните 18 месеца продадохме повече от 130 000 ваучера, с които спестихме на нашите клиенти над 7 милиона лева. Можеш и ти да станеш част от семейството на grupovo.bg в 3 бързи стъпки. Първо, избери си най-привлекателната оферта. Второ, кликни на бутона "Купи сега". Трето, избери най-лесния за теб метод на плащане. Можеш да платиш във всяка една от 2120-те каси на EasyPay, в най-близкия банков клон, направо на куриера, който ще дойде до теб, и по много други начини. Не забравяй! Възползвай се преди часовникът да удари 0. grupovo.bg. Пазарувай лесно, приятно и изгодно.